Това нещо наистина се усеща като ракета. Holy shit! Добре, и тук имаме наистина интересни завои. Оп, имаме понещата! Какво беше това? What? Бидоне с зеле. Бидоне! Смотани бидоне с зеле. И, о, не, не, това е полиция. Нищо не си видял. Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният епизод на Need for Speed 2015. Както виждате, в момента пред мен стои това невероятно Ferrari 458 Italia или 458. Това нещо е невероятно. Общо взето, като всеки един модел на Ferrari със среден двигател, от това нещо очакваме две неща. Първо, епичен звук и второ, епично управление. Но днес ще разгледаме до каква степен може да подобрим това нещо, ако изобщо може да го подобрим. Но съм сигурен, че с всички тези подобрения в играта ще може да направим наистина нещо интересно. Да, нека се захванем с визуалните подобрения и постепенно ще преминем към перформантните подобренията. Та това тук е GT3 кита. И знаете ли защо тази опция за тунинг е толкова ценна? Ще ви покажа след малко. Та нека продължим насам. И какво виждаме тук? Худ. Нямаме части. Окей. Предна броня. Нямаме части. Окей, нормално. Може да имаме поне една специален броня. Тук да си направим пълен специален конвържен или така пишмански джигитски тунинг. Но нямаме фарове, нямаме канарди, нямаме сплитъри. Чакай малко, какво се случва тук? О да, за малко да забравя. Нямаме и джанти. Да, запознайте се с Ferrari и тяхната политика. В нито един Need for Speed до сега сме нямали подобрения по тези автомобили. Защо пък да имаме сега? Но между другото, Need for Speed 2017 вече е на хоризонта. Вече се вижда, виждат се леки отбрасти. Надяваме се там наистина да имаме някакви подобрения по тези коли. Защото в момента имаме само един Ferrari GT3 кит. Сериозно, само това ли ще ни дадете? Вау, бих бил благодарен поне да имаме някакви джанти. Поне да може да ги боядисаме. Почакай малко. Едно птиченце ми каза, че ако цъкнем ето тук, дойдем ето тук, изберем ето тази кола и след това отворим нашата магическа програма, може да направим някакви интересни неща под тази кола. Да нека видим дали това е вярно. О, не може да бъде, може да си променяме джантите. Точно така, нашия добър стар глич работи и ето тук. Или пак не. What? Добре, нека пробваме поне да се боядисаме джантите. О, добре, това не го очаква. Какво? Та, изглежда, че с нашия добър стар глич може да променим джантите на това Ferrari 458 Italia, което е чудесно. Не знам защо при малко с 180SX не стана, но очевидно сега можем да направим някакви леки промени. Окей, нека му изберем едни джантите. Предполагам джантите за тази кола ще са тези VTM 350 на Vorsteiner. Та нека ги сложим отпред, същите джанти ще сложим и отзад. Та, о бой, това ще бъде трудно. Но поне нека сложим бодикита от сега. Естествено може да го махнем по всяко време. И... What? Добре, това не изглежда никак обещаващо. Та видяхте ли надписа, който излезе току-що? Не, това честно казано не ми харесва много. Но нека си оправим стенса и ще видим докъде ще може да стигне с тази кола в интерес на истината. Та, предполагам тази кола, ако наистина искаме GT3 кита с някакъв по-фенси дизайн, ще и трябват някакви джанти с дълбока чиния. Нещо тези Vorsteiner не изглеждат добре, но това честно казано не са перформанс джанти. Нещо, което искаме на тази кола. Но нека все пак да ги видим как ще изглеждат. Дами и господа, мисля, че току-що официално щупих Need for Speed 2015. Вижте какво има в момента пред мен. Преди малко беше Nissan 180SX, а сега е Ferrari 458 Italia. Да, няма проблем, но къде е рез тук? Това е 180SX, окей, нека го изберем. И имаме Ferrari 458. Добре, мисля, че играта в момента е адски счупена. Вероятно, Need for Speed изобщо не харесва факта, че използвам други джанти на тази кола и... се мъчи да се самоуправи и по този начин крашва. То в момента ще продам това Ferrari, ще купя ново и най-вероятно ще го оставим само с боядисани джанти. Не, това се го каза един голям провал. Да, това е урок как да не тунингуваме коли в Need for Speed. Но, може би, ако само променим цвета на самите джанти, което все пак не може да направим в момента, може би тогава ще сме окей. И отново... Purchase in progress.
Моля! Та нека продължим с нашите визуални подобрения и нека не бъдем като ти, Мартин, и да си изкараме колелата настрани. Просто неговия стенс е най-ужасният стенс, който съм виждал някога, не че нещо, но тези джанти ще изглеждат изключително скамазно в едно черно. Цвета, който смятам да приложа сега. Окей, сексес! Най-после успяхме да блъдисем джантите в черно. Йей! И този път нямаш никакви проблеми, но пробвах още едно нещо. Пробвах да променя самите спирачни апарати и уви, това не се получи. Отново имаше леки проблеми и честно казвам, не мисля, че на играта й харесват да правим тези неща с коли, които по принцип не може да тунинговаме. Нека преминем към следващата опция, а именно да изберем един дизайн на тази кола. Това е единият дизайн, който по принцип е от специална колата и честно казано изглежда доста добре, особено с тези линии. Но естествено имаме още някои дизайна, като например ето този. Ето това е другия дизайн, който честно казано също не изглежда много зле, но не смятам да го използвам на тази кола, защото изглежда малко много шарено. Но тук имаме още няколко варианта. Тук имаме още един с бяло и червени акценти, който честно казвам не изглежда много добре. Главно поради факта, че той не е създаден за този body kit. Както виждате, имаме известни гличовици на самите калници. Това е другия дизайн, който честно казвам не изглежда никак зле. Това лилаво с различни детайли по покрива и по капака. Но от всичките дизайни просто специален дизайна ми харесва най-много. Просто вижте колко добре изглежда тази кола по този начин, с черни джанти, с този дизайн, с това прекрасно червено. Това е едно истинско Ферари. Вау! Та! Чисто и просто заправете какво казах преди малко за спирачните апарати. Защото преди малко безпроблемно ги промених. И в момента няма никакви засечки, явно работите се променят когато искат и когато искат крашват, което е малко странно. Всъщност, не, това не е странно. Това е чисто и просто Need for Speed. Ще да кажа, че вече сме готови с всички визуални подобрения, но не сме. Трябва да дадем ето тук и да цъхнем ето тук, за да променим нашата табела. Та сега, когато това е готово, може да се променим всъщност самата рамка. Нека направим синя. Та вече променихме табелата и това значи само едно. Нека започнем с парфуманите подобренията. Ще цъкнем ето тук и естествено започнем от ерфилтърнята, която ни даде някакви допълнителни коня. След това ще добавим интерколеровицата, точно така. Те трябва да охлаждаме нещо, което все още не съм сигурен дали ще бъде супер чарджер или турбо чарджер. Та последно време правим коли само единствено с турбота и ми се иска да поразнообразим малко. Та ще видим какви коне ще може да изцелим от това нещо с супер чарджера и ако те не са достатъчни, ще сложим една турбинка. Но преди това, нека да апгрейдем всички останали части, като естествено главите, ще сложим едни хубави красавни колектори за още по-плътен звук, естествено изпусквателна система. И трансмисията ни е апгрейдната на Макс, да. Съвременната F1 кутия на Ferrari е наистина доста добра. Чудя се между другото за гуми. Какви гуми да сложим? Дрифтериони гуми или грипериони? Знаете ли какво, нека сложим и такива грипериони гуми? Защото искаме грип кола. Тук така ще апгрейднем спирачките. Ще апгрейднем ръчната спирачка. Освен това стабилизиращи штанги и вече имаме 637 конски сили, максимална скорост от 362 км в час и ускорение от 0 до 100 за 2,9 секунди. Това не е никак зле. Четвъртметът също е окей, всъщност е доста добра за тези коне, 10,3 секунди. Да, нека видим какво ще случи ето, когато добавим лето роботата. Първо турбо 788 коня, това не са много коне, но може би на тази кола ще се усещат като доста. Та предполагам, че с това нещо ще имаме някъде към 900, да. 968 коня. Това честно казвам не е никак зле. Честно казвам с супер чарджера имаме по-висока максимална скорост. И знаете ли какво? Аз мисля да рискувам и този път да сложим едно супер чарджерче. Да, Ferrari са супер чарджер. Но нека да разнообразим малко, да сложим едно супер чарджер, че да, дойде време да настроим това нещо. Понеже предните няколко пъти правихме нещо като дрифт билдове, днес искам да разнообразим малко и да направим нещо, което е малко по-към грип. Да, нека си поиграем малко с Master Slider, ще го дръпнем примерно до ето тук. Естествено ще го донастроим, като например искам малко повече steering range, примерно ето тук. Също малко повече steering response, ето така. И естествено слагаме Launch Controller, ще оставим Drift Stability за сега. Въпреки че ми е интересно какво ще стане ако дръпнем Master Slider изцяло към Grip и после махнем Drift Stability Assist-а. Това ще е интересно.
Това искам да го пробвам определено. Тук диференциала смятам да го сложа на идея покен заключен, примерно е толкова. Downforce-нията ще оставим горе-долу тук. Не искам да я пипам прекалено много. Примерно смятам, че един тик е предостатъчен. Break strength-а... Всъщност, знаете ли какво? Нека сложим диференциала по средата, ще сложим малко downforce-ня. Спирачната сила и break bias-а ги оставяме така както са. Освен това, ръчната спирачка ще я сложим малко по-на-weak, примерно ето тук. Пружините ще ги направим една идея по-твърди, примерно до ето тук. Също ще направим с своя баровете, само че те ще са една идея по-твърди. И нитрото ще го сложим към мощност. Нека го сложим изцяло към много. Нека го сложим изцяло към мощност. То това са нашите настройки. Като цяло са много хаотични настройки и заобщо не знае как ще се представя кола с подобни настройки. Но се надявам да имаме наистина феноменално сцепление. Да, нека излезем навън, да чуем тази кола и да я покараме. Дами и господа, вече намираме в тунела на невероятните звуци и е време да чуем как звучи това невероятно Ферари. Да, нека му дадем малко енчелада, да го запалим и да го чуем. Това нещо звучи уникално с този суперчарджер. Това нещо определено звучи уникално с този суперчарджер. Не съм очаквал подобен тип звук от тази кола, но смятам, че скамазията е пълна. Но сега, нека видим как се представя това нещо. Но сега е време да видим как ще се представя тази кола. Ще започнем с едно кратко ускорение. Нека му дадем малко енчалада. Това нещо ускорява като ракета и спира, не знам, като Тесла. Как спира Теслата, не знае. Но това нещо има уникални спирачки. Просто вижте за какво става просто. Тук се засилвам с 150. И спрях преди стената. Даже бяха повече от 150. Ле-ле-ле-ле, това нещо е наистина интересно. Определено се усеща като грипава кола. Окей, направих една малка промяна. Сложих ето тези лоши обчета, ето тук, да, тези A-Style турбота. А сега ще излезем и ще сравним как се представя това нещо с турбота вместо Supercharger. Legends Wheels. Нека видим какво става тук на ето този спринт евент с нашата 458-ца, която вече с двете турбота произвежда някъде около 1000 коня, всъщност 900 и нещо. Така че е доста сходна по характеристики, изобщо по всичко, с McLaren, който направихме неотдавна. Говоря за McLaren 570S-а. Това нещо се усеща доста по-бързо. Може би съм само аз, може би съм забравил колко бърз е всъщност McLaren, но това нещо с двете турбини се усеща като ракета. Та това нещо наистина се усеща като ракета. Holy shit, поне към момента това бяха колко 270 км в час се забив в някакъв стълб. Лол. Добре. Може ли да ме ресетнеш? Най-после, йей, разгиле, всички ме изпревариха, добре, сега ще трябва да ги догоним, вече съм на 7-ма позиция, ле-ле-ле-ле, някакъв беше се обърнал точно пред мен, направо ще я да го отнеса. Та, 6-то място, нека изпреваряме, аз тези искам азието тук, и така, штоинг, откъм имаме едно порнче, имаме GT, Mustang GT, имаме и някакво ламбо, мисля, че беше Diablo. Да, би трябвало да е било Diablo, някакво друго да бъде всъщност. Но нека да дадем малко енчелада, за да си върнем първото място ето тук. И това нещо ми харесва, честно казано. Те има някакви много интересни завои, а с този grip build просто може да ги вземе така, без почти никакви следи от дрифт. Е така, чисто и бързо. Те вече сме на втора позиция, този, който е на първо място, е малко пред нас, така. Добре, няма да е никак зле, ако си гледам пътя, подявалите. Да, този, който е на първо място, вече е доста пред нас. Нека се опитаме да минем от тук. Штоинг, ще направим едно малко дрифтиране. Този завой го взех твърде външно, но поне доста стабилно. Добре,
Сега да се шмугнете тук в групата, вече съм на трето място. Супер. Този, който е на второ място, мисля, че това е мустанговицата. Да, мустанговицата, тук що я задминахме. И какво подявалите беше това късто състезание? What? Дами и господа, знаете ли за какво е време? Време е за една спитана уния с това Ферари. Нека уникет ще се представи то. Честно казвам, нямам високи очаквания, защото все пак имаме суперчарджер, който не ни дава най-голямата, който честно казвам не ни дава цялата мощност на света. Но имаме сравнително добри параметри от към 4 миля ускорение от 0 до 100 и може би ще успеем да направим нещо от сорта на 29 секунди. Не знаю, това са ми очакванията като цяло. 29 секунди, да. Предполагам, ще е добре, но този ланч, holy shit, това беше толкова гладък ланч, ле-ле-ле. По-гладък дори от на Макларана. Това нещо наистина се усеща доста добре. Особено при такива ускорения, това нещо е... прекрасно. Та вече сме на 7-ма скорост и сме над 300 км в час. Окей, вече приключихме на 8-ма и 27, 28, 29, 29. Цяло 63 секунди. Да, като цяло очаквал го. Очаквах го, тъй като тук имаме една висока предавка и като цяло ниска максимална скорост. Особено при такива дълги драги състезания, максималната ни мощност тук е много важна. Защото с суперчарджера имаме близо 200 конски сили, по-малко отколкото с двете турбини, което си е доста, особено в едно такова състезание. Така, какво разбрахме в днешния епизод? Че не може да слагаме части, които не са от тази кола, защото се случват много лоши неща. Второто нещо, което разбрахме е, че суперчарджерите на драги евенти в Need for Speed са пълен траш. Но, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, препреснете този лайк бутон да си знае. Също така не забравяйте да се абонирате и с вашето си на следващия път. Чао!